Здрасти! Ще споделиш ли впечатление? Как беше днес? Ами, как да кажа, очуден съм като цяло от самото състезание. Може би най-оспорваното до момента, което е било. Стартирахме и бяхме в огромна група в началото, а в принцип винаги се разкъсваме. Колко души бях? Много бяхме, 10-15 в началото. След това, като ускорихме, даже след първия бър, където по принцип или Уолтър се откъсва, или и два му стискам аз, сега бяхме 6-7 души. И всички си караха много силно. Бойко, Добри, имаш и едно момче от Пловдив, Спас, Уолтър, аз. И покарахме още доста време, бяхме много равностойни. Просто невероятно самото чувство, че става състезание е по-различно. Защото друг път се разкъсваме и всеки си кара сам. Добрата спука гуми, останахме тримата, аз, Спас и Уолтър. Карахме заедно през цялото време. Аз направих една грешка, изостанах малко, след това ми падна бидона. Въумих се дали се върна и да не се върна. Върнах се и оттам нататък ги изтървах. И карах през цялото време сам. Те бяха заедно. Да. Той дъхаше много силен насрещен вятър. Как да кажа, поне се вложих максимално оттам нататък и много силно състезание. Просто съм очуден. С маркировката имаш ли? Не. Маркировката беше много добра. Само на едно място там след Колю, където беше, липсваше малко пътеката маркировка. Но ти там са... Аз горе-долу го знаех. Те липсва за 200 метра. Като цяло. И... Какво да кажа? Много хубаво беше. Просто чувството, че става състезание е невероятно. Момчета са... Много съм доволен аз. Голяма забава. Прикарах се супер. Утре ще видим как ще наваксам сега 3 минути изгубени по глупост. Ще се опитаме. Добре. Мерси. Стани се заедно. И аз мерси.